Нашето училище е училище с традиции и бъдеще. Училище за шампиони, родило най-популярните имена в родния спорт. Само последната година спечелихме 39 медала от международни състезания. Спортът ни учи да се стремим към върховете, да следваме мечтите си и никога да не се отказваме. Ние учим в модерно училище със съвременно оборудвани класни стаи, реновирано общежитие и просторни спортни зали. Участваме в европейски програми, печелим проекти и международни конкурси. Сред нас са най-красивите и най-грациозните. Ние сме уверени и спокойни за бъдещето, защото тук се раждат шампиони. Имаме страхотни учители, които са до нас и ни помагат да печелим медали и награди. Ние от спортно училище Васил Левски сме най-страхотни. Винаги първи, ние сме номер 1.